Здравейте, гайс! Днеска фанах този клоун от улицата. Хареса дека, който бях билнал, и аз съм билнал и не той, който аз играя, аз разбирам, а не той. И поиска да му направим дек профайл. И понеже ми плати зад камера и под масата, той ще го репрезентва. Говори, клоуне! Говоря, Злата направил много готин дек. Иллюзии. Велито го е играл, това аз трябваше да цъкна една игра с него. Играем 3 рицара на огледалния меч. Ефекта му е, че преди това играете Branded Fuzia, аз ще отвия, противника ви се дърви, фащате той има проблеми с простата и трябва да взема проста макс. Сигурно, готин е. Играем един Мастер Дао, не знам що. Много играем. Призовава от гроба. Чул съм, че е хубаво. Влиза в някакви кълмута. Сигурно. Три кошмарни магиосници. Защото всяка 30 евра ги имам и си ги взех на 15 от миро. Гъба пак е дал пари за глупост. Гъба пак даваш пари за глупост. Не всеки е кушар. И ко? Добре. Брат, ние в момента сме в клуб да играем карти. Всеки дава пари за глупости. Не, да. Извинявам се. Ти не даваш пари, ти нямаш пари. Точно така. Играем два берфумет, защото... Нямаме пари за сречи. Бюджета не стигна. Трече е много як, но не знам, що да играе. Три газелата, царя на мистичните зерове. Прекалено е мистичен и прекалено е цар. Краля на мистичните ногти, бе. Но той е на ногти краля. Това ще петала, истинска... Само да покажа. Три царевици. Тя е яка царевицата. Това се го раздаваме на плажа, кочана на Памел Андерсън, микрофон на Рики Мартин, зърното на Рики Иглесиас. Също топлия кочанец. И три химера Значи, фузия. тази карта е Insane, тази карта бейтва Interruption, тази карта може да играеш покрай пърм, ако играеш два си слаб, трябва да се откажеш от играта и да станеш монахиня. Според мен за друго се играе тази карта. Тази карта е много силна принос срещу таксилофи, защото таксилофи го играят само някакви ретарди. А пък а пък One Piece е най-тъпата игра на света. Гайс, вижте, според мен Ако фалира клуба, тъй като играем само One Piece. Гайс, в момента има топ бонус, топ 5 игри, които се играят в клуба. One Piece, Черен Петър, Magic, Vanguard и Yu-Gi-Oh! Да. И Speed Duel Tier Zero. Най-хубавата игра, която се играе в клуба е Черен Петър. Черен... Аз нямам как. Да сложиш линка към моя клип. Моля? Може да сложиш линка към моя клип. Не обещавам, знаеш, че не мога толкова неща да правя в YouTube. Ще го направя. Ти ще добави клипа. Така е. И тук в момента ще обработя да има специални ефекти. Но обаче, когато ви кажа специални ефекти, трябва да створите очите. Тогава са най-специални. И трябва точно сега! Пропуснахте ги. Сега играем 3 Edge. Защото като малко карах колело и това ми носи носталгия как си бях взел веригата от колелото и после ме набиха, понеже си го бях наебал и трябваше да го плащат. Не, той е да бръснеш One Piece ретардите, които играят. Два Fight for Много Patchwork. макейф как това видео стана хиляди за One Piece. One Piece най-тъпта игра на света. Играем полимеризация. Едно Hex Shield Fusion. Просто защото го да правим драгун, защото драгун е Има готин. готин крак просто за това. Така е. Два Fallen Fall Bass. Чао, ати! Два Fallen Fall Няма Bass. пари за трети на секрет. Много е готин. Три Branded Fuzzy, като всеки хубав Branded. Значи, ако играете този дек, играете без Branded Fuzia, просто играете по-слабата версия на дека, така ще го кажа. Тази карта минимум ви бейтваш, без тази карта дека ви пада на на Mirrorless World. И да, тази карта помага да играете по крайни бюро, помага ви да правите повече бордове, да имате повече гранд гейм, хубава и като втори, защото винаги бейтва Interruption. Тази карта е хубава, този енджин е хубав. Ако играете дека, играете енджина, моля ви, не бъдете глупаци. Не бъде глупак. Ами за съжаление всички играят One Piece гъба, така че са глупаци. Гайс, почваме ли Черен Петър комьюнитито в клуба? Лукалки на Черен Петър, правим ли? Ако продължава да играят само One Piece, клуба ще фалира, така че трябва да случим на Черен Петър. Наистина много брадя. Играем Дила Убер с трила полинга, защото са много яки. Мисля, че това е 15-тия стартер в дека. Не съм ги броил, но дека има 1 милион стартера. И този енджин сам по себе си ви добавя 7 стартера в дека. Just think about that. Точно така, гълата всичко е измислил. Пълен гений. Пълен гей. Покажем само, преди да покажем последните карти. Кои карти в дека? Най-важната карта в дека е Snorlax. Да, Snorlax, сигурност. Сега имаме 3 дропет, те са окей. Просто защото са американски. Искам да ги играя някъде. Тъй като е най-силната карта в играта. Просто защото ги взех, защото са на секрет. Къстъм карта, единственото, което не е толкова къстъм на Суперполи, е, че не е брандед. Да, отсъл казвам, ако с тази карта не сливате 12 измерения, значи играете грешно. Точно така. Второ е най-добър начин да използвате е да следите себе си с мазохична кучка мазохист, която харесва болка, понеже като малък сте я пратили в космоса, за да я оправите с космическата енергия на Неос. Тоест сте я пратили Неос да е на сперми.
Така, нещо каза гъбата, не го разбрах. обаче Ако не сте играхме- гледали Джейк, сте слабаци. Играхме с гъбата 3 игри тук. Аз играх този силен дек и победих гъбата. Играхме една. 3 играхме. Добре, извинявам се. Точно защото има 3 такива химери карти. Така, значи, този е най-силен фруни, Коч Хейва. Този праща на гроба, този изкарва карта и тия се играят в лабиринт, защото хората са бедни. И нямат преда Хейва са Този не инчели. знам, що се играе, този Очи също Хейва. не би го призвал, а тази е яка. Този литърали е най-хубави, ако почнеш да правиш комбота. Прави всичко. После играем една Guardian Химера. Явно играем две, защото аз не видях, че има второ. обаче Не, тя е вижте, на играем една американска и една на циганска, както би казал един много велик човек във Варна. Точно така. А между другото също, само да кажа, Дюнера играе една. Искам тук просто да си представите колко не може, понеже не знам как да обработвам клипове. Джуниор продава Джуниор. Дюнеричът е най-великият. Взема много пари. Браунер. Ебе. Два Албион. Гадни, грозни, шибани, комани, но с тях не мога да правят така. Само на Коман се играе тази карта. Гъба, но- Ти играеш секрети. Да, защото му подарих. Обелиан, той трябва да се играе на две, ама не знам защо на едно. Едно стига, защото се връща. Джейд, един Римброн. Най-силната карта, тази карта е 3 интеръпшена сама по Тази себе си. карта я скриваме тук отдолу. Тя беше Драгун. Шаут-аут за Драгуна. Един такъв, той никога не съм Той е срещал бе. в живота си. Той много ми харесва. Значи идеята е първо, че ви връща полето, пачворка да ежи без да играете повече брикове, може да чупи карта и като цяло ми прича на Гаро от One Punch Man и за това го играя. Кой от Лонтон? На Гаро. Кой? Гаро, он е хънтъра. Ти от първи сезон ли? Не, от втори. Аз само първи сезон съм гледал. Защото слаб бе. Защото само първи сезон е хубав. Вижте, мангата е хубава винаги. Тя знам. Предаплант. Драго, яко хъсъл! Да. Яко хъсъл! Хъсъл, бейби. Дуга от пиле, много яко. Просто обичам тейля карти. И той е на Starlight, Просто защото се отсвети. огажда. По никаква друга И причина не се примерно играе. може да ми го подари. Вижте, има преди две, но подарих едното на Живко. И естествено, Виж, гайс, ще ви кажа така, ако Вик ме даде 20 лева, си му го давам. така, шаутаутваме Бъна Чуба, най-великия клуб на света, обаче играе One Piece се играе One Piece в клуба, затова може би не е толкова велик, става. Стига да ни фалира за Само да кажа, че въпреки че говорим глупости, понеже затова е създаден този канал, и ако почнем да говорим сериозни неща, според мен вселената ще щупи, но този дек наистина ми харесва билда, наистина го намирам за много забавен, за интересен роук формат и... Да, формат. роук дек. Хората ме разбират. Пада на Snake Eye, но всеки дек пада на Snake Eye, хората не могат да... не могат падна на Yu-Gi-Oh дек, ако в клуба не се играе Yu-Gi-Oh дек. Така че да. И няма в клуба Snake Eye, така че не е проблем. Disney Кайгъл